показваме как се търси мястото за сондаж и откриване на подземна вода. Задаваме това движение на багета направо, като в ръката държиме свидетел подземни води. Тръгвам с багетата, даваме това движение и там, където се завърта, тук преминава, пресичам подземна вода. Сега ширината на водния поток я определям, като стъпвам отново, пускам багета и тя се завърта. Права крачка, тя пак се завърта. Значи отдолу има все още вода. И така продължавам, докато багетата спре да се завърта. Ето тук излизам вече от водния поток. Тоест между там до тук, това е ширината на водния поток в тази посока. Обикновено търсиме два пресичащи се водни потока и ето сега търся втори поток, който в другата посока да се пресича. С тази багета търсиме за грубо. Ето тук започва да се втория воден поток, пак задаваме, пак се завърта, т.е. тук е втория воден поток. И тук вече излизам от водния поток. Това е тази багета и със свидетел, това е за грубо намиране на потоците. Сега ще покажа с прецизиране на точното място на започване на потока и свършване с прецизните багети. Ето прецизната багета, тя е много компактна. Това е вътре в нея антенката. Ето така се поставя. Ето другата. Тук отново в лявата ръка държиме свидетела за подземна вода. И сега се връщам пак на мястото, вече за прецизиране на потока. Багетите се държат на ширината на раменете, на височината на раменете с лек наклон напред, за да се установят, да не се люлеят. Тръгваме бавно с тях напред и там, където се пресичат, ето точно тук, виждате, значи от тук започва водния поток. И сега движа се напред, багетите стоят кръстосани и когато излезе от водния поток, те ще се отворят отново, ще застанат ето започват да се отварят и тук се отварят. Сега ще покажа и в другата посока. Ето багетите, тръгвам. Ето ги кръстосани тук, точно където са отдолу линиите, където сме ги намерили. Движа се и тук вече се отварят, така че точно сме намерили. Това е всъщност мястото, където трябва да се сондира в средата където се пресичат, тук трябва да се направи сондаж. Сега тук ще поставим една мащабна линия и ще определим дълбочините на двата потока. Мащабна линия, отзад на нея има свидетел подземни води, а отпред тя е мащабна до 50 метра. 1 сантиметър отговаря на 5 метра. Значи 10 сантиметра са 10 метра. Поставяме в средата, където сме открили, и с махалото
Започваме от началото. Махалото се върти на не. И там, където се обърне, ето тук се обръща, това е началото на първия водоносен пласт, т.е. той започва от 11 метра и ето върти се на да и на 15 се обръща, т.е. от 11 до 15 метра, това е първия воден пласт. След това продължаваме напред, надолу и където се обърне, ето на 30 метър, се обръща, това е вече втория водоносен пласт и той продължава до 37 метър. Значи от 30 до 37 метър е втория водоносен пласт. И обикновено при сондажа се оставят и 1-2 метра по-надолу, за да се получи събиране на водата. Това е, по този начин се определя дълбочините.